Това защото казвам журналисти, казвам открито, съм против еднополови да имат, да отглеждат деца. Само че трябва да подробно си, че еднополовите двойки отглеждат деца и тези деца имат родители. И тези родители са от един и същи пол. Когато вие заявявате, че са против това, против това, еднополовите двойки. Така, против това еднополовите двойки. Добре, окей, искам. Добре, що сте от Бургас? Ние не можем да ми отговорим точно въпроса с семейци. Точно време и така нататък, но ви да ни кажете в последните 10 години къде сте видяли или чули да има нарушаване на права от някой от... Да, кажете. С имена и точно искам да ми кажете. Да се казвам, родител съм, имам сключен брак в Кралство Испания с моята половинка. Така. В България, в Бургас, това нищо не се признава от никакви администрации. Нормално да не се признава, защото Конституцията не го разрешава, така нататък. А как ви устройва това, че в един момент тя като излезе извън границата на България, тя е повече европейска, отколкото в България? Кой го е казал това? България. А в България всеки ден, като се грежи за това дете, аз не се водя родител. Такава е конституцията, защо ние... Ами аз за това съм тук днес. Да, и какво искате да се промени конституцията, но по-лове да се отглежда деца? Да, да се водя родител, но пак да имам права. Той никой не ви отнема правата да се отглеждате детето, но... Крайна сметка, обществото не желае еднополови родители да отглеждат деца. Не аз. Голяма част от обществото не го иска. Така, голяма част от обществото, ами съвсем елементарно е, ако вие не искате да отглеждате в еднополово семейство деца, отглеждайте ги в еднополово семейство. Аз ги отглеждам. Само че имайте в предвид, че това, че вие отглеждате деца в разнополово семейство, не означава, че те, еднополовите двойки трябва да са лишени от правото си да си отглеждат собствените деца.